Днес ще говорим за силата на традиционната медийна реклама и защо тя продължава да бъде ключов фактор за успеха на брандовете. Въпреки богатия избор от дигитални канали, телевизията, радиото и външната реклама остават едни от най-сигурните начини за достигане до широка аудитория. Те изграждат доверие, разпознаваемост и силно емоционално въздействие. Професионалните медийни услуги помагат на бизнеса да премине плавно от стратегия към реални резултати. Това включва внимателно медийно планиране, правилен избор на канали и ефективно разпределение на бюджет. Ключов елемент е изграждането на балансиран медиен микс. Комбинацията между телевизия, радио и външна реклама позволява по-добро таргетиране, по-широк обхват и устойчиво присъствие на бранда. В основата на всяка успешна кампания стои анализът на аудиторията. Чрез него се определят правилните хора според техните навици, поведение и местоположение. След това се избира най-подходящият медиен микс и се планират честотата и обхватът на рекламните послания. След планирането идва медийното купуване. Това е процесът, при който се осигуряват най-добрите условия за реклама в рамките на бюджета. Важно е кампаниите да се наблюдават постоянно и да се оптимизират при нужда. Традиционните кампании в телевизията, радиото и външната реклама имат доказан ефект. Телевизията впечатлява с визуален разказ и емоция. Радиото достига бързо и ефективно до хората. Външната реклама привлича внимание на ключови места и остава в съзнанието. Истинската сила се разкрива, когато традиционните медии се комбинират с дигиталните канали. Така брандът говори на аудиторията по различни начини и изгражда цялостно преживяване. В MeMotion вярваме, че добрата реклама не се измерва само с резултати, а с въздействие. С ясни послания и последователна стратегия, брандовете се превръщат в емоция, която се помни. Свържете се с нас, за да създадем заедно вашата медийна реклама.